Здравейте хора, аз съм Симон Йорданов. Днес ще ви направя едно клипче. Ще отговарям на въпросите ви. Алекс Ботев пита: излез вънка с гащи и викай: аз обичам животни. Ще го направим. Аз обичам животни! Аз обичам животни! Аз обичам животни! Аз обичам животни стрик! Алекс Здрав пита: разби с 3 яйца в глава. Как? Разби с 3 глава в яйцата. Алекс Здрав. Подмастявай се, нали? Разми ме предизвика да ям малко лед. Ще ям лед. Ай, това. Аз обичам Тони Стораро! Денис Педаилов пита, ама е предизвика да викна от прозореца: аз обичам Азис. Аз обичам Азис! Ил Иванов ме пита защо почнах да правя клипове. Почнах да правя клипове, защото Алекс Ботев ме вдъхнови. Thank you, Алекс. Сега ще умне предизвикателството ти. Holy shit, mate. Gather up fucking. Светомир Георгиев ме попита какво бих направил, ако ми ставаше един живот. Днеска ми е последния ден. Я си полежа още малко.